Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод на Streamer Live Simulator. Добре дошли обратно в играта, благодарение на вас този епизод ще се осъществи. Защо благодарение на вас? Защото от сега нататък ще се старая почти във всеки клип да включвам по няколко коментара, които са като съвети и така да видите, че ви обръщам повече внимание. Като за днес съм избрал тези двата. Едното е, че не е трябвало да наблъскам всички неща в една стая, а именно ето за тези тук неща. Искам да отговоря защо са така. Първо, това тук като цяло ще го махна, не трябва да е тук, и този стол. Този диван с климатик... са тук, защото това искам да представлява нещо като студио, така че когато не стримвам игра, да се маха този стол и да се стримва как седим на дивана и си правим нещо като подкаст. Хладилникът е тук, за да е по-удобно за мен и за госте да има ядене. А защо няма нищо в другите стаи? Да, тук има, тук също има, но на долният етаж няма абсолютно нищо. Няма, защото просто няма толкова предмети в играта. Аз не съм виновен на този етап, че те не са обзаведени, просто няма какво да сложа в тях. Предметите са доста еднообразни и доста се бавят с апдейтите на играта. Като... ето, още не са направили приложението за запознанства, като от 2 месеца вече е добавено някъде. Така че не винете мен, че другите стаи не са обзаведени, просто не искам да слагам едни и същи предмети. Или някои, които са под 5 звезди. И другият коментар, който съм избрал, е, че мога да отида до дилъра и да купя майнери, които да купят и да изкарвам повече пари от биткоини. Което ще направя и днес. Чел съм и други коментари, така че спокойно просто реших тези двата да ги включа в клипа, за да видите, че лека по лека ще вкарвам все повече и повече неща, които вие ми казвате да правя, и така че да ви бъде на вас по-интересно. А вие, разбира се, ако искате още на Streamer Live Simulator, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и към банката, за да ме сидите всеки ден. Да не забравяйте, че може да използвате промокодовете ми HexSummer и HexPCSummer за отстъпки в ZoneBG. И днес от 16.00 съм нажила Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега да продължаваме. Като цяло първият ден стрим няма да има, тъй като ще се запътя да си взема майнер. Нека това го включа, нека видим колко струва биткоина на този етап, дали имам някакви сметки за плащане, нямам. Имам 3000 в банката май, да, и 400 в мен, общо 4300. Така, криптокърънси, биткоина е 11 156 долара. Някой ми беше казал да инвестирам в Dogecoin-а и в други, само че аз не ги следя и като цяло ще ми е доста занимавка да ги следя, защото ще трябва да си ги записвам кое колко пари става, колко им е минимума и така нататък. Затова в момента ми е по-лесно да инвестирам само в едно, тъй като това е само игра, няма смисъл да следя абсолютно всички неща в нея. И така, тук имам малко, изкарам биткоин, на края на деня ще го продам. А сега да си маркираме на мапа къде се намира този дилър и да отидем да вземем един или два майнера. Така, ето това тук е и се намира в съседния град на 1000 метра от мен. Имам ли нещо за ядене? Имам някакво снакче. Окей, което е фреш. Така, я да видя дрехите колко са ми мръсни. Доста са мръсни. Това як е изпранно ли е? Не си спомням да съм го носил. Отврат! Смърди! Ужас! Трябва да си купа още дрехи. Ще си изпера основните неща. Тази шапка ще я оставя. Пускаме пералнята, докато не сме в къщи. Ето така. Отивам до туалетна и палим колата към града, за да си вземем тези неща. Трябва и май да си изкъпя. Не съм сигурен, но няма да отивам смръдлив при онзи дилър. Така, супер. Сега да парим колата. Къде ми е кучето, бе? О, не! Кучето ми е избягало! И по-добре. Това куче само проблеми създаваше. Аз даже не помня и как се казваше. Палим. Нямаме много гориво обаче. Така, къде имам бензиностанция? Нямам никаква представа. Нека включим на GPS-а. Съседния град има в началото.
Окей. Не, ще се бутна в къщата ми. Кола карай, бе. Айде. Тия дървени ръце колко ми липсваха. Майко! Малко изгубих контрол, май не съм си сложил оффроуд гумите. Това гориво дали ще ми стигне, бе? То е на минимума. Ами ако трябва ще бутам, какво да направя? Айде, излизаме на пътя, май за всяко някой. Този ще го изпреваря. Ай, той си кара оффроуд човека. Чао, чао! Ама аз трябва да карам по пътя, за да засека бензиностанцията. Ето, стоп! Горивото вече е на нула. Това май угасна. Чакай, моля ти се, не угасвай точно пред бензиностанцията. Потруших електроплата. Моля ти се, не угасвай! Стоп! Ръчна! Добре, идеално. Перфектно спрях. Точно накрая ми е горивото. 200 долара за цялата кола. Нека е цялата. Ох, нямам пари кеш. Добре, тази кола тук ще я зарежа. И ще изтегля от банкомат. Тия кучета повече да не сте ми ги пробутали. Вие сигурно после ги крадете. И си ги продавате отново. Най-много да сте ги обучили. Все пак са големи, не са бебета. Какви гадове мръсни. Чакайте да си отбележа къде има банкомат или то няма за отбелязване, не съм сигурен. ATM. Окей, има. Ето там. А той за майнера, така или иначе май ще трябва да плащам кеш. Тъй че лека изтегнем парите. Мале, това го помислих за Among Us фигурка. Каква батка с бяла коса. 2000 и още 2000. Готово. Хайде да отидем да ги купим тия неща. Въй, този малко е преял. Мене имам ли нещо? Окей, нямам, идеално. Видим сега кой е този човек. Мале, той е в някаква глуха уличка. Оу! Маскиране! Биткоин майнер. Има само 1750. Купих два! Уха! С колко пари останах? 1500 долара дадох. 2000. Ще купя още един. Така. Мале. Само нямам идея това нещо как се инсталира. Ама ще разберем. Отидем сега да си заредим колата. Май ще да е малко по-добре да си купя апартамент и тука. Така, никой не ми е пипал колата. Окей. То го заредихме. Получих и ачивмент. За първо зареждане. Айде! Връщаме се от дома. А това от дома къде беше? Чайте да си го маркирам, че не помня. Тук има някакъв друг дилър. Ето няма идея какъв. Има и кетчоп. И котки. Аз мисля, че котките ще са по-добре от кучетата. Само дано са ми сложили качествено гориво, че... Ужас. Ако вие имате кола, зареждате в България, не ви препоръчвам да зареждате от Лукойл. Да си знаете. Майко! Колко бързо стигнах, тия май са ми сложили... Гориво за самолет, не знам. Леле. Але! Съжалявам, малко май ви чукнах. Тези тук правят лунната походка. Право, пичове. Еле! Нищо ще спра. Ей така, пред вратата. Ръчна! Реално, топ сме. Аба аз нещо ми ли в багажника? Че не съм проверял доста време. Да, вяра ми е тука. Нека си го вземем. И храна за кучета. Но то моето избяга. Така че поне няма да ми бъгва. Да го оставим тук. И сега. Как този майнер трябва да бъде поставен? Какво ми липсва? А, на стената се слага! Хо-хо-хо! Добре. Ето тази тук. Една от тези две стаички. Ще бъде за това. Майнер стаята. Това е моята стая. Не, това много ще бучи. Ето тук да речем. Тайната стая. Опа, лепиме го. Тук имаме майнер код. Охо. Аз съм гладен. Трябва да отида да си видя и кода за... Това. Бързо.
Аз ви казах, че няма да имам време за стрим днес, защото стана полунощ. Ще си изгубя вилърите! Пързо! Компютър, чайте да постави другите майнари направо. Аз като ги включа най-много да бучат на животно. Давено. Не знам на колко имах право, но взех 3. Мисля, че не съм сбъркал. Хе-хе-хе-хе-хе. Гледайте какво става. Няма обаче заразичи компоненти, така че само тези са. Това предполагаме изправо. Така поръчваме си яденето. И ей сега лягаме. Този биткоин, който имах, ще го продадем. Скарахме малко пари. 400. Така поръчвам толкова храна. Все пак ефтина. И... Лолита ми. Как да си го видя? Ха. 9, 2, 4, 6. 9, 2, 4, 6. Окей. Давайте да ги свържем. 9, 2, 4, 6. Пускаме. Опа. Добре, не бучи кой знае колко. Това е написано. И това е написано. Айде, копайте! Хи-хи-хи! Супер! Ще забогатеем, хора! Ще забогатеем! Ай, каква прекрасна доставка. Ям едно такова и се качвам да спя. Я да видим дали се чува тука. Добре, не се чува идеално. Доста добре ги се тъпнах. Че ако ги сложа на долният етаж, има вариант играта да не е настроена така, че през стените да не се чува, защото виждате в коридора се чува. Макар и вратата де е отворена и де е затворена, пак се чува. Така че ако ги сложа на долният етаж под тази стая, най-вероятно ще се чува, затова по-добре там. Тук да ми е сетъпа, добре. Вече сме на другия ден, надявам се сега по-бързо да копаем. 9,6! Майко! Е, сега ще прекопаем. 4 майнера са активирани, включително и моя компютър. Не знам на колко имам право. Я да видим. Така. 3 майнера. 4. Но не съм го отключил. Да. Ами, в момента нямам кой знае колко пари. Така че ще трябва да изкарам, ако искам да включа четвърти. То още колко мога да взема? Мога максимум 5. Тогава парите направо ще валят. Ами имайте в предвид, че сега ще плащам повече ток. Така че сметката най-много да ме оплаши като я видя, но няма значение. Така, единственото сега, на което трябва да се надявам, е биткоина да скача тежко. Оле-ле! Оле-ле, майко! Толкова храна имам, какво ще правя? Опа! Еми, чай, ти имам още един хладилник. Ще почна да пълня в него. Какво да се прави? Изобщо не погледнах. Сега да си продължим стрима, за да не си изгубим вилърите. Да се облечем. Опаля. Супер. Нещата се развиват по прекрасен начин за нас. Да се изпикаем. Опа, два пъти щях да го направя. Един бърз душ. И време е да пуснем един стрим. Я да видим за толкова време колко сме изкопали. Така, 14 000! Майко мила! Гледайте, гледайте, гледайте! Така, правя си един скриншот на това. И айде! Ще ви послушам. И ще инвестирам в... Да видим какво. Това е паднало с 30%. Монерото. Добре, нека инвестираме в Монеро. Имам 444 долара. Инвестирам ги абсолютно всичките. Опа, чакайте малко. Не беше така. Ето така. 20 монерота ще купим. Готово. А биткоина тежко ще го продаваме на тия пари. Края на деня. Ще сме изкарали поне 0,1 мисля. Така че, супер. Идеално. Време да се готвим за стрима. Оле-ле. Тока. Нямам пари. Много лошо. Аз това не мога да се запиша и за турнир обаче. Може да си изпратя всичките пари в банка, я да видя. Охо, аз съм получил превод. Добре. Всичките тука, плащаме всичко. Цапа на кредитната карта трябва да са. А не в банката. Що тъй бе? Нещо бъгна. Готово платено. Сега мога да се запиша и за турнир.
Нямам ранг. Те миналия път май ме хванаха с хак. Опа. Между другото бях получил и коментар да играя без да стримвам с хак, но направих го и пак ме баннаха. Така че нямам идея как този хак трябва да се използва, но... Тия пичове банват тежко. Добре. Игра. Сега да видя колко пари имам от YouTube да вземам. Не са много, 200 и някого. Така, окей. Имам нещо за качване. Готово. Тук имам доста стари клипове. Чак от 8 дни. 9 даже. Майко мила, окей. Да напишем едно бързо заглавие. И да почваме, че стана 2 на обяд. Така, пиша, че играят CSGO с вилари, въпреки че няма как, понеже самата игра не го позволява. Парите малко са паднали, защото не съм стримвал един ден, което е разбираемо. Нови игри няма добавени, затова си влизаме в нашата най-омразна игра, разбира се. И... директно пускам стрим. Але, виждат ми се краката! Ха-ха-ха! Я погледнете как изглеждам. Олеле, майко! Това прилича на някакъв друг стрим. Така, здравейте, чат. О, сетих се, трябва да си платя и за модератор. Една секунда. Това отгоре има ли как да го махна? Така. Къде беше? Секунда. Ето го. Ще наемем два модератора. И банрейта балансиран. Също може повече, 4 модератора. Готово. Супер. Да си пуснем това. Въпреки, че не трябва да ми виждат този код, ама нищо. И надявам се токсичността на стрима да пада. Да! Започна да пада. Започваме, ние представяме една игра. Мисля, че нещата стават супер. Това е малко мръсно. Я да видим какво ще ми стане, ако ям. Добре, не повърнах. Това е добре. Почваме играта. Токсичността няма виждам да мърда. Стои си в момента точно на същото ниво. Да си вземем един дигъл и да им пръснем камбаните. Аз дори не видях кой ранг съм, но най-вероятно нямам. Долу! Мишко! Гледайте как падна. Направо си легна. Бак ти тариката. Абе, токсичността пак скача. Тия модератори не си вършат работата. Ще ги уволним. Опитват се хората. Трудно им е. То с такъв агресивен чат. Рип. Това терорист ли е, не ли? Така, мъртъв, мъртъв, мъртъв. Аз ще гейсна. Айде, мачкай. Изпотръжках ги. Така, взимаме това. Нямам пари за броня, за жалост. Я да си седа колко съм гладен. То наше, кога отиде там, бе? Той май бъгна нещо. Бой, бой. Браво, бе, и нашия ги стовари. Ай, може един обаче. То жив ли е, не е ли жив, не знам. Убих го. Мъртъв. Не знам колко убих. Трима паднали има. Хакер! Victory. Спечелихме. Fight. Обаче ми трябва енергия на мен. YLF. YLF. Така. Трябва ми енергия. Така че, нека вземем тези кракери. Трябва да вземем още обаче. Тъмо се не види. Ще умра! Герои ми твърде много яде, това не е нормално. Вилърите ми харесват. Не съм чел никакви алърти. Така, този го убих, не знам как. Да прочетем някой друг алърт. Така, сега поне ако не от друго от майнерите би трябвало да изкарвам пари, така че стрима може да не ми е основен. И да не се притеснявам дали ще ми донейтват или не. Остана май последен човек за да спечелим. Не знам. Този там е паднал. Сега някой някъде кемпи, нали? Да, ето го. Изи пизи, реман скуизи. Нуле франк, почваме директно друг. Имаме време до края на деня. Донейти мале по 18 еврака. Мале и събовете много скочиха.
което значи мъни. Я да видим колко да очаквам. Почти $200 отгоре. Супер. Терорист, а контратерорист, така. Цепим им главите. Ако ги направят 2000 сърчетата, ще стане супер. Но това ще трябва бая да играя и извън кавър. Което за момента е малко трудно. Че като стримам по 8 часа на ден, като снимам и всеки ден, то тук ме ръшна много мазно. И даже ме оцели, бе! Хакер мръсен! Чай, той нашия сега ще умре. Аз го убих. Браво, бе! Трима долу. Още двама останаха. Този изглеждаше като наш. Вау! Не мога да повярвам. Има още един, който предполагаме на лонга. Да. Айде! Чакайте! Как ме спечелихме? О, не. Айде! Мачкай! Просто да прочетем абсолютно всичко. Направим късъм главите днеска. Кучето го няма и гледайте какво направихме. Аз предполагам едни $500 ще изкараме от абсолютно всичко. Аз съм гладен обаче отново. Твърде бързо пада той нещо. Добре, с 50 енергия да се надявам, че ще успея да го завърша. Леле, станах без дискъм. Така. Браво, бе, нашия доминира! Той в гръб. Мизерник. Оле-ле. И този в гръб се опитва да убие. И последният е на асайт. На 100 кръв съм, директно го ръшвам. Айде, мачкай! Fight. Последен рунд. Този стрим става все по-добре и по-добре. Ще изкараме много кинти. Копачката, предполагам, ще изкарала доста. А, този ми го взе. Зерник. Айде, падна. Там има още не знам колко. Просто стрелям. Тия живи ли са, умрели ли са? Абе. Трима са там. Добре, умря някакъв. Не знам дали... А, той умърда още, бе. И той умря. Бяха се наредили и тримата. Ужас, това беше много тъпо от тяхна страна. Окей, супер, приключваме стрима. Покачихме го с цели $300, което е супер. Качваме този клип, който не мога обаче, трябва да изтрия един. Така, качваме го. Идеално. Нямам пари от тука. Да видиме донейтите. Мале. Сигурно ще има и $1000 донейти. Близо 700. Това беше много добре. Значи модераторите си вършат работата. Така, и парите, които сме изкарали от биткоина, са доста. 1200 долара. Ей така от нищото с штракване на пръст. Така че ще изкарваме доста пари от сега нататъка. Имаме цели $6000. Като ние инвестирахме в Monero. Аз предлагам да инвестираме и в Litecoin, на който парите са му паднали. И 50 единици мога да купя. Това са $1000. Не се кой знае колко, но все пак ще бъде добре. Ето, записвам си. Окей, купихме го. Не трябва да оставам и без пари. Идеално. Та, хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви бил интересен. Ако искате още подобни и ако, разбира се, имате някакви съвети и какво да правя, може да ги напишете долу в коментарите. Следващият път може вие да бъдете изтеглени, така че напишете каквото пожелаете. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да срушите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.